В това видео ще ви покажа как може да създадете action, действие, в Photoshop, с което автоматично да обработите изображения, за да ги позиционирате в желана от вас резолюция, като запазите пропорциите на всяко едно изображение. За фон ще ползвам дефокусирано изображението, което стои на преден план. Действията, Actions, в Adobe Photoshop са изключително полезен инструмент за автоматизиране на серии от стъпки в обработката на изображения. Когато създадете действие, можете да записвате последователност от команди и операции, след което да ги възпроизвеждате автоматично върху други изображения. Това може значително да улесни и ускори работния процес, особено когато имате подобни задачи, които се извършват редовно. Отворете панела Actions. Можете да го намерите под Window, Actions или чрез избиране на Alt плюс F9 за Windows или Option плюс F9 за Mac. Създаваме си сет и нов запис на Action към него. Фонът го превръщаме в Layer, а не в Smart Object, за да се запази качеството. Сега обръщаме документа в 72 dpi. Фитваме го в желаната резолюция, растеризираме го и го копираме. Това е много важна стъпка. Сега променяме размера на изображението в желаната крайна резолюция. Флатваме и чак тогава добавяме Blur и малко Noise. Сега е време да пейснем и преди малко копираното изображение и вуала, застана си на точното място. Фладваме всичко. Сега внимавайте. Използваме Save As, за да не презаписваме върху оригинала. След това си затваряме проекта. После си отваряме отново панела за Actions и спираме записването от бутона Stop Playing Recording. Сега е време да тестваме дали всичко работи окей. Просто отворете ново изображение и натиснете Play, пусни в панела Actions, за да изпълните записаните операции. След проверката ще ви покажа как да дублирате сега създадения Action и да го направим за различни размери. После с всички готови Actions ще направим обработка на много изображения наведнъж напълно автоматизирано. Ето как става и самото дублиране на Action и после как да го променим. Промяната на стъпките става с двоен клик на съответната стъпка. За да може да ползваме новия Action с различен размер, трябва да промените резолюцията в стъпката с Fit Image и после да сложим същата резолюция и на стъпката за Image Size, която стои точно преди стъпка Flatten Image. Трябва да променим и стъпката с Save As, за да може да записваме файловете с новата резолюция на различно място от това, в което сме записвали файловете от предния Action. Промяната само на някои стъпки визуализира само тези стъпки. При Save As ще запиша изображение, което е само с тези променени стъпки. Не се стряскайте, това е нормално. При прилагане на всички стъпки последователно, всичко ще е окей на финалното изображение. Отново проверяваме дали всичко работи и преминаваме към създаване на Action за следващата резолюция. Ползваме отново функцията за дублиране и променяме същите стъпки с желаната нова резолюция и място за записване на създадените изображения.
Използването на Batch, пакетна обработка, в Adobe Photoshop с Actions, действия, ви позволява да автоматизирате обработката на множество изображения едновременно. Ето стъпки за използване на Batch с създадените сега Actions. Използването на Actions и Batch в Photoshop предоставя мощни възможности за автоматизация на обработката на изображения. Actions позволяват записването на стъпки и тяхното приложение върху множество файлове, докато Batch предоставя автоматично изпълнение на тези действия върху цяла група от изображения. Този метод не само спестява време, но и подобрява точността и консистентността на резултатите. Важността на този подход се проявява особено при обработката на големи обеми от изображения, където автоматизацията улеснява работата и освобождава време за творчество. Последно ще ви покажа как да си запазите вече създадените Actions на външен документ, за да може да ги заредите на друг компютър или изпратите на някой. Благодаря ви за отделеното време и приятно създаване!